Жители на Пловдив и природозащитници излязоха на протест. Те се обявиха срещу започналото строителство на новата зоологическа градина в града. Тя трябва да бъде построена на мястото на стария зоопарк, който преди 8 години беше затворен, защото не отговаряше на европейските изисквания за отглеждане на животни. Новата зоологическа градина ще е по-голяма и по-модерна. За целта обаче трябва да бъде изсечена над 30 декара гора. До момента са повалени 50 дървета. Протестиращите твърдят, че строителството на зоопарка е незаконно и водят дела в съда. От община Пловдив съобщиха за Нова телевизия, че разполагат с всички необходими разрешителни за строежа. За изграждането на новия зоопарк държавата е отпуснала 4 600 000 лева. Белите дробове на Пловдив изчезват. Значи зоологическата градина е просто част от един доста по-голям проект, който общината иска да прокара. При положение, че Пловдив е на челните места по замърсеност на въздуха в Европа. И в същото време вече Европейската комисия дала България на съд. Трябва да има първо влязло в сила разрешение за строеж. Не разрешение за строеж, а влязло в сила разрешение за строеж. Такова няма. То не е влязло в сила, понеже е обжалвано. Второ, трябва да има влязла в сила оценка за въздействие върху околната среда, каквато няма. Трето, за да бъде издадено разрешение за строеж и реализиран обект зоопарк тук, той трябва да е включен в предвижданията на подробния устройствен план на тази територия, а той не е. Като цяло съм против зоологическите градини, защото първо тук не се правят така както трябва, второ не мисля, че са така необходими за децата. Моето дете познава всички домашни, горски, някои африкански, някои полярни животни, без да ги е виждал затворени.